Седмицата. Епизод 7. Сериозно ли? Пак сме пътували. Човек. Както винаги. Пак ли сме в зоопаркът? Монтирам вече. Чакай малко. Да подслушам нещо. Да видя. Дали ще чуя нещо. Да, ало. Здравейте. Еконт ли се обажда? Добре, утре ще вземем пандата. Ще я закараме тук в зоопаркът. И ще ви дадем вълкът. Ще го пратим утре. Така че... да, добре. Разбира се, довиждане. Не може да бъде! Чуйте! Какво има, мамо? Иза, Симон, Зак. Зак утре ще пътува. Наистина ли ще ме преместват? Да, ще преместват. Утре. Утре идва новата панда и ще те преместват. Колко съм тъжен и ядосан! Трябваше до другият вторник. Да. Леле, защо трябва толкова рано? Уж беше до другия вторника. Ти ще напуснеш нашата годница. Спокойно, ще си намерите друг вълк. Ще ми поръчат нов. Ним. Оф, тате. То не е честно така. Не може се да заменят животните. Много съм ядосана. И аз. Ох, извинявай, Симон. Хайде после да си поиграем за последно и утре сутринта или не знам кога ще ме закарват там. Ще си много далеч от нас. Спокойно. Един час по-късно. Така, отивам да донеса храна за животните. Така, приятели, преди да продължа, знам, че зоопаркът е копието на iSungs. Просто много съжалявам, много ми хареса нейната идея и аз ще го представям в следващото видео. Thank you.
добър ден. Дойдох за храната за животните. Добре, и сега ще ви я дадем. 10 минути по-късно. Я си пусна и си гледай байганя. Сега ще им сипя храна. Половин час по-късно. Готово. Върнах се на моето местено. Добре, аз не мога да заспя от тази силна новина, така че това ще е краят на нашата глутница. Не знам защо. Оф, мамо, още не е краят. Ще има ново начало. Не можем повече така да сме само някакви странни. Как да го обясня? Ами, не можем да сме някакви страхливи вълци, които като изчезне някой вълк и ние да се откажем. Ние не сме такива, ние сме силни. Винаги се борим за свобода. Имаш право. Браво на теб, Иза. Чудесна идея. Но за сега какво да направим? После ще си поиграем за последен път и той утре ще тръгва. Така, приятели, това беше финалът на този сезон. Искам да ви кажа, че втори сезон ще го продължава Eva Love Dog, така че продължавайте да гледате Глудницата, само че в нейният канал за втори сезон.